Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с ваши въпроси, както обикновено. Те са много разностранни и много интересни и съвсем не малко на брой и тази седмица. Започвам с въпроса на Пламен Димитров, който е много любопитен и гласи дали не е добре да бъдат раздавани точки за представянето в квалификациите, примерно за първия 5, втория 3 и третия 1 точка. Действително е много добре според мен да бъдат давани допълнителни точки за скоростта, за бързината на пилотите в квалификация, защото това е един друг тип състезание от същинското състезание. На времето, когато квалификациите се провеждаха действително в един различен формат от това, което е днес, можеше да се види в най-голяма степен бързината на един пилот и също така адаптивността му към различна техника от онази, която имаше в състезанието. Имаше пилоти, които успяваха, примерно Нелсън Пике, 84-та година, направи 9 пол позишена с своя Brabham BMW, като в квалификациите се използваха различни гуми, различни настройки на двигателите. Примерно двигателите достигаха 1400-1500 конски сили. След това, естествено, тази мощност нямаше как да бъде налична в състезанията. И в такъв ритъм, в една бърза обиколка, като тогава тя ще се направят, 12 обиколки се правяха общо взето в един час от пилотите, 4 излизания, една загряваща бърза и се прибират, като тя ще се внимава и за трафика. Това си беше едно мини състезание и за мен би било любопитно и спорта би спечелил, ако нещо подобно се въведе. Но никога в историята не е имало такава допълнителна система от точки за постигането на по-предно стартово класиране. Имало е точки допълнителни за най-бърза обиколка, което също би било интересно, вероятно, да се въведе. Но, за съжаление, такива са реалностите и въобще не се мисли в тази посока за квалификациите. Квалификацията остава като един вид предварителна подготовка за състезанието. С модерните системи, с DRS-ите, с многото изпреварвания, вече значението на pole position-а и за състезанията не е такова, каквото беше в миналото. Тъй, че какво лошо има в това да се дават допълнителни точки. Следващия въпрос е на Антон Петров, който пита дали Ауди наистина се готвят да влезат в Формула 1 и след като неха Доменикали, нали, дали няма да отиде при тях и Алонсо и така натам. Това, което знам от хора и от Ауди и изобщо от немски колеги е, че целият концерн Volkswagen би участвал в Формула 1 и би търсил реализация и там единствено тогава, когато може би условията в целия спорт се променят, той стане много по-балансиран по отношение на разпределението на приходите от състезанията. Volkswagen просто категорично не приемат начина, по който сега се случват нещата. Искат да има много по-голяма яснота относно измененията на правилата в близка и в по-далечна перспектива и някак да си струва това да изхвърлиш, да употребиш огромно количество пари, за да постигнеш един спортен успех. Те имат прекрасни успехи в момента в световния рали шампионат. Ауди има вече история в Люман, сега и Порше влезе в Люман, тъй че те имат спортен успех. Формула 1 е нещо, в което, както е в настоящият формат ситуацията, ти трябва да употребиш 1-2 милиарда, за да създадеш един голям отбор, един силен отбор, с който да печелиш. И в рамките, разбира се, на години, само Мерцедес, последната инжекция, която концерна
отдаде на тима си беше към 300 милиона, тъй че и пак няма никаква гаранция, че нещата ще се получат или че пък този имидж, който ще получиш с успеха, ще ти донесе толкова големи предимства в търговията. Така че всеки си избира своя път и доколкото аз знам, няма съвършено никакво реално намерение целият концерн да се насочва към Формула 1 в обозримо бъдеще. Тъй че да, ангажирането на Меликали е окей, вероятно в някаква перспектива биха могли да ангажират и Алонсо, който ако в крайна сметка напусне формулата, ще се ориентира вероятно и той към състезанията за издържливост. Но за момента това е просто подобни спекулации почти винаги се появяват непрекъснато в света на автомобилния спорт, особено тогава, когато някаква криза, както в момента тресе целият спорт, тогава пак винаги започва да се говори, Volkswagen идват, със сигурност не идват Volkswagen в формулата и според мен е напълно резонно до някъде. Подобен е и въпросът, впрочем, на Иво Христов, който също ме пита за коментар на тези слухове около Volkswagen, мисля, че му отговарям и на него. За момента нещата са такива. Ако спорта се промени като начин на управление, като разпределение на приходите, мисля, че Volkswagen ще се включат, а вероятно и останалите компании, може би дори от компании, които като Toyota, които загубиха над 2 милиарда, примерно инвестираха без да постигнат абсолютно нищо реално като голям успех в формулата, биха могли да мислят за някакво връщане. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси съвсем скоро.